Много често, ако ние не можем да отработим кармично своя род, родът решава, че ще се лиши от нашето щастие, от нашия живот дори, за да може да спаси цялото, за да може да съхрани целия род. Аз го приличавам това на ампутация. Ако, не дай си Боже, на някой му гангреняса пръста, ръката, кръка, поради някаква болест или измръзване, няма значение, когато отиде при лекар, той първото нещо, което казва: виж, махаме го. Заболява ви апендисита и лекарът не ви пита вие какво си избирате, нали? Защото няма избор реално. Ти ако не го направиш, си отиваш. Така че, когато един орган в структурата пречи на цялото да оцелее и да продължи, най-лесно е да бъде спрян, т.е. да бъде ликвидиран. И когато ние се съпротивляваме срещу решаването на родовата съдба, защото сме решили, че ние сами,